Ами вкъщи съм, чакаме те. А, ти си в задния двор. Къде в задния двор, бе, какво? Айде, заповядай. Добре, шайде. Честита Коледа. Има, 20 години съм извън. Влизай. Решихме да поговорим с премиера Бойко Борисов за отминаващата година в неформална обстановка на гости у сестра му Красимира. Вие успяхте ли да си дадете малко време, така да останете сам със себе си и да си подредите годината в главата? Аз съм я подредил до 2013 включително. Аз назад имам предвид. Назад се връщам само като трябва да давам за напред пари. Там поех ангажимент и аз не съм Първанов. Като съм обещал, че няма го закачам, няма го закачам. Измислен скандал и по никакъв начин не се отразил. Появиха се разговори с вас. Отида си директора на ДАНС. Но в крайна сметка стана ли ясно кой изнесе от тези записи? Още не се интересувам да ви кажа. Тези, които ги направиха и инсценираха този скандал, на изборите си получиха резултата от народа, така че секнаха амбициите им. Други не искат да ми извиняват вече. Кого имате предвид? Незначими са, за да ги спомена. Яне Янев беше така използван като гласа. И дойде и разбра, по-точно разбра и дойде и прецени, че това е било доста глупаво от него страна да го използват като по този начин. За вас самия не беше ли шокиращо, че излиза подслушан разговор с участието това не ми е интересно да го коментирам. На премиера? Преди една година имам толкова по-важни работи, които да отчета от една глупост. Какво стана с вашия приятел и съотборник от митниците, който също се прочу покрай тези записи? И той е един от най-добрите митничари. Обикновен митничар, най-обикновен на пост. Значи, щом това е интересното за тези хора, че е нямало за какво друго да намерят, за какво друго да се хванат. Та за вучката, който всички знаят, че един страхотен халф, още от армейската група, беше голмайстор, футболист, крив, изключително крив човек. Това, че ви освиркаха през последните няколко месеца 3 пъти, кара ли ви да се чувствате неразбран? Къде съм освиркал? На един футболен матч в една спортна зала. Да, естествено, аз съм човек, който това му влияе. Ядосаха ме. И в края на кращата всяка нация сама си определя начина на живота. Станишев не са го по никакъв начин освирквали, защото нямаше зала, къде да го освиркат. Те искат да си в кочинката и да си стоят там. Да няма зали, да няма финал на световни правенства, да гледате така по телевизията, да цъкат с език, да викат някъде това се прави. И когато им го направиш това да се случи в България, изведнъж ще викат, ама чакай се, ние сме като другите хора по Европа, какво да направим, дайте свирка. И свирката. Там, където бяхме ние долу в ниското, то не се чу, че са свирили. Обаче, като се качихме горе, и те викат, ами имаше тук едни, където свирка. И аз однавам и стана тъпо и гадно от тази работа. А пък Дянко вика, ма това е много хубаво. Значи вече в България има истинска демокрация. Питайте ме, аз съм всеки ден сред хората, хода на работа, около мене са работещи хора. Те самите се ядосват за това, което се случва. И всеки казва, може ли пък такова нещо, бе? Направено е такава зала, направено е това. На магистрала Люлин същото направих. Да. Имаше 200 души около магистралата, които също протестирах. Те сигурно ще дойдат и на метрото, като им открият. Това са хора, които никога не са си мечтали, че може това да им се случи. В мечтите им го няма. Те си обичат, нали, прасето, като го махнеш от кочината, то си квичи и иска да се върне там се стои. Помните ли точно преди 10 години от сега назад погледнато казахте, че политиците са и политиката изобщо като нов целофан. Това е точният цитат. Сега, когато вече сте част от политическия живот, какво определение бихте дали? Коренно различно. Да, зависи какво пакетираш вътре. И аз мисля, че сега ние правим един много по-добър продукт. И този продукт е инфраструктура, екология,
Ако останем на политическа тема, за ГЕРБ победата на местните избори на всяка цена ли беше, предвид факта, че имаше някои припознавания на кандидати, които са спорни? Кои? ГЕРБ припозна, например, варненския... Йорданка Фандъкова? Йорданка или Фандъкова. Митко Николова, Бургас? Кои сме препознали? Имаше някои... Най-големите градове, кой сме препознали? Или Тоте в Пловдив? Например, Варна. Вижте какъв е начинът на въпроса. Как задавате въпроса? Припознахте. Кой? Фандъкова или от някъде я взех? Взех я от директор на училище. И 2 мандата вече кара кмет на София. Нямам предвид Фандъкова. А Бургас ли имате предвид? Не. Пловдив? Бургас е Русе, Габрово, вашия Велико Търново, най-силен избор. Севлиево, Ямбол, Благоевград. Айде да си зададем въпроса по друг начин. От всичките големи градове в един град препознахте стария кмет. Тогава ще е коректен въпрос. Имаше на много места избрани кандидатури на хора, които ще бъдат избрани, независимо какво е тяхното минало, независимо каква е била тяхната политическа идентичност до този момент. Заради това, че според социологията те ще бъдат избрани, бяха припознати като кандидати на ГЕРБ. За това ви питам дали беше на всяка цена. Не си спомням такива градове, повтарям. И на предишните избори във Варна Кирилинов ще да е наш кандидат. Станишев разбра и един ден по-рано го номинираха тя и ние затова се дръпнем. Какво ви накара да не се кандидатирате за президент в крайна сметка, честно? Ами, защото нямаше кой да се оправи вътре в самата партия в правителството. Щяха се скарат. Не ви се пускаше контрола? Какъв контрол? Президент 5 години. Това беше партиен вод. Щехме да спечелиме, така че 5 години да седиш и да гледаш как се разпадна държавата. Защото това щяха да направят. Тоест, вие смятате, че дори във вашата партия има достатъчно, да не ги наречем враждуващи лагери, но хора, които са различни? Живота е такъв. Дори в едно семейство, между мъжа и жената, тлее непрекъснато борба за власт. Кой е мъжа, кой е жената във вашата партия? В нашата партия аз съм мъжа, така че като съм там, ще бъдат нормални неща. Имаше така през годината, прехвърчаха искри между Цветан Цветанов и Дянков. Успяхте ли да ги... То покрай Дянков винаги... Успокоите. Хвърчат искри, защото много пъти не си мери думите. Много напада и други министри. Но това е характер. Тук с каките? Да. Ами аз така си... Хилари, Дилма... По този начин се едно, че около мене. Тук с където сме с еднаквите връзки. Вие имате ли си любим виц за самия вас? Не съм много интересен. Не са ми любими да ги разказвам точно аз. Има ли някой, който се осмелява да идва да ви разказва вицовете за вас? Цветанов пръв ги разказва. Най-обича да го разказва. Той и Дянков. Те двамата са всички вицове, понеже не знаете как е в България. Едните тичат разказват вицовете на Дянков, другите тичат примерно на Цветанов. Те веднага ми се обаждат да ми разкажат на мене и аз ги разказвам след това на Министерски съвет да ги чуят всички. Горе-долу така се движат вицове. Разказвали ли са ви вица за връзка с Бойко Борисов? Натиснете едно, за връзка с Цветан Цветанов не натискайте нищо. Не. Как се отнасяте към бунтовете в Русия в момента? Точно обратното на България. При нас политическите ни опоненти всеки ден са в телевизиите, в радията, от сутрин до вечер дават интервюта. Значи го гледах, Волен Сидоров обиколи 3 национални телевизии за 2 дена, за да се изкаже срещу мене. Докато, примерно, там виждате в Русия подобно нещо, да нас сменят главни редактори. Сиреч ние сме на двете крайности. България и Русия. Тоест искате да кажете, че тук демокрацията пребъдва? Тук не пребъдва, а всеки, който иска да каже нещо лошо срещу мене, му се дава мигновено целият ефир. Във всички телевизии. От националните до частните. Което няма лошо. Всъщност това е демокрация. Пожелавам и в Русия да стане така. Тогава вече ще видим колко са истински изборите. И колко тези хора имат или нямат основания да говорят по този начин. Почти всички наши политически опоненти имат собствени медии, които от сутрин до вечер работят срещу правителството. А концентрацията? Политически партии имат своите медии. Телевизии, вестници, радиа и бълват всякакви лъжи. От сутрин до вечер. С една дума,
Така трябва да стане и в Русия и тогава вече ще видим дали са били честни или нечестни изборите. Твърди се, че има концентрация на собственост на медии в една посока определена. Не, има концентрация в много посоки. Ето, казвам, партия „Атака“ има своя телевизия. СКАТ своя телевизия. Галерия свой вестник. BTV, Нова, а пък ако гледате националната телевизия или националното радио, те са просто толкова опозиционни в момента, колкото никога не са били. Газовите посредници, свои вестници електронни. Бившите софийски управници, свои вестници. ДПС, свои вестници. Кои? Монитор, Телеграф. Как си обяснявате, че Монитор и Телеграф, които ви наричаха Бойко Тиквата, за едно денонощие почнаха да ви хвалят в момента, в който спечелихте изборите? Нито тогава, нито сега съм влиял на вестниците. Всеки може да напише това, което си иска. Това е именно факт като демокрация. В момента, в който казах, че ще махна газовите посредници, вестник Сега започна да ме хули от първа до последна страница. Как се случва това? Защото това не ви направи впечатление. Че искам да намаля цената на газа и да махна 3 газови посредници по тръбата. Това не ви ли впечатление? Значи този, който може да почне да ме хули, за вас е нормално. А ако не ме хули, търсиме някакъв мотив. На Сергията или по телевизионните програми и всякакви предавания. Дистанционното им е в ръцете. Като им харесва нещо, могат да си го сменят. Факт е, че има и едното и другото, показва, че демокрацията е победила в пълния обем в България. Факт е, че можеш да отидеш си купиш и Монитор, или вестник Сега, или новинар. В края на кращата показва, че демокрацията, или галерия, или шоу, каквото искаш. Читателя сам определя какво си купи. Това е демокрация. Това няма в Русия, пример. А вие всъщност вярващ ли сте? Да. Снощи пожелахте ли си нещо? Да сме живи и здрави. Извън суматохата, извън... Всичко друго се оправи. Дори, както Господ е казал, обичайте враговете си.